Николас, добър ден, добре дошли. Здравей, добре заварил. Радвам се да ви видя. Кога за последен път гостувахте в нашето предаване? За последен път гостувах на 11 юли 2019 година. Тогава представихме една ваша книга. Да, обичам се. Третата. Да. И много така ме впечатлиха ваши думи и нещата, които си казахме. За индианците. Да, и някои така неща, които... Аз често го повтарям да го кажем на зрителите, че това е индианска поговорка, които казват, че когато отсечем и последното дърво, тогава ще разберем, че парите нямат никаква стойност. Да, вие казахте, когато изпием последната чаша вода, последния зала хляб, изядем последната риба и ще ни останат само пари. И това е. И ще разберем, че те нямат стоеност. Но днес всеки ден говорим за пари, госпожо Николас. Всеки ден, но в последната четвъртата, т.е. четвъртата ми книга, Морето ми каза, посланието е, че душата е най-важна. Аз искам преди да поговорим за душата и за мълчанието, за което вие говорите също, да кажа на нашите зрители, че вие споделяте живота си между България и Испания. Да, така е. Пътувате много често. Да. Вашия съпруг е също българин. Да, съпругът ми е... Когато прочетох как сте се запознали и как вие сте имали намерение, нали, съпруга ви да бъде от друга държава. Така ви е казала гледачка, доколкото се спомня. Казваме, че ще го срещна в друга държава. Да. И аз рязах всичко. А той е бил гайдар или нещо такова? Не? Ами, да, той е професионален гайдар. Да, един от, бих казал, от най-добрите ни гайдари. Да кажем на зрителите, къде го срещнахте? В Мадридското метро. Да. Да, искам да кажа, че човек никога не знае къде му е късмета. Mm-hmm. И никога хората да не гледат парите, според мен. Защото наградата идва, когато следваш душата си. Добре, какво ви казва морето? Вие съзерцавахте ли го, когато писахте тези редове? Защото това са отделни хубави такива кратки изречения. Ами сега ще кажа. От последния път, когато се видяхме тук, юли месец 2019-та, до 2022-та постоянно и всеки ден го съзерцавах, защото синът ми играеше в школата на Виареал и преди това живяхме в Мадрид, а след това заради футбола се преместихме в едно много така... Сега продължава ли? Продължава, да. Той е най-младият треньор в България с испански лиценз на УЕФА. Да, продължава и още на 16 години изкара испански лиценз и е най-младият треньор в България. Той си тренираше, аз стоях всеки ден на морето и почнах да задавам въпроси, защото се случиха много неща. Вие знаете, от след 2019 година вие предрекохте, нали, ние също в гостуването много потопи, много катаклизми. Аз, когато слушах записа, така се постреснах малко, но и се почнах да се питам защо, нали? Добре, вие задавате въпроси към морето, но как идват тези въпроси при вас, отговорите? Ами, аз го попитах и отговор идва под формата на информация, която ми се излива в главата. Аз нямам... Просто мислите идват. Идват, да. Отговорите идват. Да. И по принцип те винаги ми идват така, с едно някакъв глас. Нямах на какво да запиша. Много често, извинявайте, ние говорим за паралелна реалност. Има ли я такава? О, да, разбира се. Има ли се такава? Да, тя е най-съща, просто ние не я виждаме. Mm-hmm. Разбира се, че има. Ние сме свързани с Вселената. И Вселената започна да ми дава отговорите. Аз нямах на какво да запиша. Извадих телефона и почнах на него да пиша. Не да записвам, нали? Защото аз си обичам да пиша, започнах да записвам. Много дълго ми изпаднах така, като в транс, не помня. И накрая много се изненадах от това, което ми каза морето. Защото ако го бях писала аз, нали, аз съм много положителна, щеше да бъде много по-положително посланието. А то не е толкова положително. Даже изобщо не е. Вие имате един ваш патент, методът Боб. Да.
Да, методът Боб е първата ми книга. Благодаря, обичам, прощавам. Представили сме я и нея, да. Да, така е. Сега аз искам да ви помоля от морето ми каза, защото и благодаря за това, че отделяте време за нас, тъй като подобни срещи с писатели, които са малко по-различни от общо приетото, са много рядко. Да прочета нещо. Най-скъпата стока е времето. Ние обаче не го оценяваме. Не. Нали, колко струва здравето? Колко струва времето? Колко струва срещата сега между нас? Защото това е обогатяване. Да. Нали, това е едно виждане, един живот. Здравето, късмета. Колко? Вие сте написали нещо много, така, много интересно. Празнувай загубите, защото не знаеш какво си спечелил. Да, така е. Но ние сме свикнали всяка загуба да я превръщаме в трагедия. Не, напротив. Трябва да се радваш, ако някой не те иска или дори не те обича, не е човекът за теб, ще срещнеш твоя човек. Всяка загуба е победа, монетата има две страни. Всяко добро е лошо и всяко лошо е добро. И това много ми хареса, че така най-прекрасните неща в живота са безплатни. Да, най-прекрасните и най-простичките неща са безплатни, наистина. Съня, снега. Колко е сладък съня, нали? Колко... Да, в съня човек, приятелствата, интуицията. Всичко това ни е дадено безплатно, наистина. Днес, понеже говорим за деня за борба срещу насилието, вие какво мислите по този въпрос? Защото много хора мислят, че само мъже е насилникът, но се оказват. Просто ще бъда честна. Да. Толкова много ми е писнало тази тема в Испания. Да. Толкова много пари се дават, за да бъде актуална тази тема. Насилието, този, който проявява насилие, има някакво психическо отклонение. Mm-hmm. Независимо дали е мъж или е жена. Значи, в момента се фокусираме единствено и само. И в Испания така превърнаха мъжете в неприятели на жените. Ние това ли искаме? Насилници са хората, могат да бъдат мъже, могат да бъдат и жени, които действително нещо не е наред, повтарям, някакво психическо отклонение. В колежа на сина ми, в Кастейон, всяка седмица петъците идваха полицаи, които говориха на децата, нали, какви насилници са мъжете и какво следва, когато мъж психически или физически нарани жена. Всеки петък. Да. Единственият, който беше вдигнал ръка да попита, а какво става, ако жена, нали, прояви вербална агресия, не искам да използвам чужда дума, с думи, нали, и тогава нас не извикаха в училище. За така ли? Защо? Да. Ами защото казаха, това е, те няма ли майка, сестра, защо повдига този въпрос? А той повдига въпрос за реципрочност. Да. Защото насилници има както мъже, така и жени. Но в момента ние единствено, това е много лошо, разбира се, мъжът притежава, нали, по-голяма физическа сила. Никой не иска да го бият, но нека да... наистина да не вярваме на всички неща, които ни казват. Нали, това е изпита за 12-ти клас Дезито, есето. Нали, точно това учим аз и ми преподавате учениците, че всяка информация, която ти понасят, има две гледни точки. Mm-hmm. И трябва да бъдат казани двете гледни точки. Ами, много е важен момент с избора, както вие казвате и в вашата книга. Цитирам, за това ти казвам. Говорите на морето, нали, да, така? Да. Вие сами продадохте за жълти стотинки. То ми го каза. За жълти стотинки най-ценното си притежание, свободата на избор. Първо ви взеха времето, после и свободната воля в замяна на ненужни вещи, от които станахте зависими. Да, зависими.
и също ненужна информация. Всичко, което ни казват за контекста, мисля, че се учи още в 7-8 клас, се вади от контекст. Да. За това аз изпомням в Мадрид, когато, защото хората гледаме, нали? Mm-hmm. Не с лошо, не с някаква за задни мисли, до толкова са в кавички промити мозъците, нали, че една колежка на съпругът ми беше казала, че ако още веднъж я погледне, ще направи жалба в полицията. Моля. Да. Така че там мъжете, знаете ли, много, дори не смеят да те погледнат. Просто не смеят да те погледнат. В Испания? Да. И какво? Тореадорите, смелите. Тореадорите, нищо не остана от тези тореадори. Наистина нищо, нищо. Просто и също жените с всеки ден губят своята женственост. Защото морето казва, вие не сте еднакви. Дори моите деца, милите, няма една еднаква с друга. Очите на лицето ни не са еднакви, пръстите. Да. Няма нищо еднакво, нас ни лъжат. Ние сме различни, с различни функции. Така е, но ето пък, защо се получава така, че най-щастливите хора са в бедните страни? Ами защото Скоро четох една статистика, да. Никарагуа, Африка. Да, вие знаете, че аз съм живяла в Никарагуа. Така ли? Не знам. Да. Забравил съм, ако сте ми окадали. Първият ми съпруг е латиноамериканец. Нали? Дъщеря ми на половината, мисля, че тя е гостувала при вас, е латиноамериканка. Паулина. Ами защото наистина най-простичките неща са безплатни. Това е истината. Наистина. Mm-hmm. Защото ние влизаме в едни ненужни състезания с себе си, с другите състезания, които нараняват безмислени неща. Защото, защото е толкова просто. Ние сме толкова богата страна, а нас ни внушават обратното. Кажете ми, или нека зрителите да си помислят, с коя страна те знаят, че навсякъде блика безплатна минерална вода в центъра на София. Горна Баня, Княжево. А ние запечатваме и правим музея. Къде го има това, кажете ми? Къде в Мадрид? Можеш да отидеш така с тубите, да си пълниш и да се къпеш, да тя извира топла на Княжево. Да. И всички села, навсякъде имаме вода минерална. Идват испанци тук и казват, как ви имате планина насред града, истинска, да, планина. И ходиме ли, качваме ли се? Аз поне почти всеки ден ходя, когато съм тук, нали, на Витоша. Това е безплатно почти едно. С автобуса лев е 60 или 2 лева струва билет. И това е друг свят. Да. Наистина. Какви хора има България? Мислещи хора. Наистина мислещи. Тук ние сме много трудни, защото когато ни кажат нещо, испанците им казват и те го правят. Но когато на нас ни казват, ние казваме, чакайте сега, това не може да е така. Тук искам да ни излъжат. Знаете ли защо е така според мен? Защото ние не можем да се обединим и да бъдем нация единна. Да, но всяко лошо е и добро. Да. Нали? Мислим и всеки намира някакъв. Имаме си и такава поговорка, всяко зло за добро. Точно така, всяко зло за добро. Нали, тук дори да ни кажат нещо, ние няма да го изпълним под строй. Защото, да, ще мислим, те нещо искат да ни излъжат. Тук има нещо, нали, има някакъв нещо скрито, нали. И така че смятам, че сме ценни, защото ние мислим наистина повечето. Ние мислим повече, как да получаваме повече, но човек трябва да знае, че получава толкова, колкото е дал. Да. От стихотворението. Да, така е. нали така казва едно от стихотворенията. Живей, мечтай, благодари, с никого не се сравнявай, че всичките различно ни боли, животът свой не пропилявай. А за получаваш колкото си дал, мисля, че беше в началото, нали? Да. Няма значение, аз, да, когато преглеждах книгата, да, това ме впечатли. Да. Но трябва да ви кажа, че вие все пак сте един човек, който обикаля. Обича да обикаля. Много. Много. Обичам да обикалям, и, за да разбирам колко сме ценни българите и как не го вярваме, не го знаеме. Не, да, го знаеме. Или може би ни внушават, че не сме. Не знам.
но сме много ценни. Много ценна природа, много имаме вода, имахме 4 сезона. Имахме много ценни хора. Всеки тук, къде това ще стане в Западна Европа, да те покани в къщата си, отиваш по селата, тук всеки ще те покани. Всеки ще те нагости. Там няма. Не. Аз имах, няма никой да забравя, една съседка в Мадрид, Махадонда. Бях си забрала ключа, мъжът ми беше на концерт извън столицата, бях с сина ми, той беше малък. И всеки ден сме заедно, те са мили, винаги целувки, поздрави. 12 часа звънах на вратата, казах така и така, мъжът ми ще се върне късно от концерт извън Мадрид. И тя каза, дъще, много искам да те приема, но утре ставам рано. И аз чаках на стълбите, там спахме, докато дойде съпругът ми. Това е много богат квартал до стадиона на Атлетико де Мадрид. Нали? Mm-hmm. Комплекс с басейни, хора, които са министри, депутати и така нататък. Как в България дори да звънна, нали, на твоите врата, ще кажеш, да, разбира се, влезте, останете. Това е много ценно, хора. Да, да не го губим. Да, ние не го оценяваме. Защото го имаме. Както не оценяваме водата, която навсякъде отиваме, точим си планините. Тази година вие забелязахте какво стана с водата в България. Просто безводието в някои градове вече е направо трагедия. Ами, може няма да има валежи, може да се сменя водопровода, някакви проекти, не знам точно как. Няма вода. Да. Построени са вецове на язовирите, които точат водата. Вижте, ние точно каква е истината, може да я разберем само от нашия вътрешен глас, ако имаме време да останем и да го слушаме, нали? Така е. Защо трябва да прочетем морето, ми каза? Защото е храна за душата, защото е истинско, защото въздейства върху чувствата, защото няма нищо, неподправено е. Да. Така е, но все пак да използваме и методът Боб. Методът Благодаря, Боб. Обичам, прощавам. Да. Благодаря, обичам, прощавам. Няма общо с така наречената позитивна психология да замиташ проблемите под килима. Аз съм допуснала много грешки в моя живот. Така ли? Много. И като на базата, тя е много искрена книга, и просто реших да не страдам повече и да разкажа истината, и да разкажа поне какво съм научила от тези грешки. Така и така съм ги направила. Не мога да върна времето назад. Нали? Имейла, почтата е изпратена. Няма да. Връщане. И затова я написах максимално да превърнем грешките в нов шанс. Затова е методът Боб и да поемам отговорност. Да, сгрешил съм и такъв. А ние казваме, ма ти си такъв. И да казвам, не съм. Еми не, кажи, да, такъв съм. Такъв съм, какво да направя? Просто съм сгреших. Нали, да поемем отговорност. Ама има и нещо друго. Вие казвате в книгата, че дяволът е в нас. Да, дяволът ни кара да бъдем суетни, да имаме много голямо его, да искаме да се сравняваме с другите, да имаме по-хубава кола, по-хубава. На какво се дължи това? Ние да, винаги при нас българите има такова качество да се сравняваме с по-богатите и да се стремим към това. Защото нас ни набиват, нали, че ние сме много бедна страна, да. Че ние сме много зле, че ние сме много бедни. Но искам все пак да попитам колко процента, да кажем, в Испания има собствени жилища и колко процента в България? Колко са там? Ми почти всички българи имат собствени жилища. Нали? А испанците? Ами, много по-малък е процента. Ние искаме да имаме собственост. И не само. Ние даваме на децата си. Нали? Да. Правиме, строиме големи къщи тук за това дете, за това. Нали? Може би, не знам защо така ни се набива, че ние сме много бедни. Аз не виждам в момента. Аз виждам Западна Европа така по-зле от нас. Да. Добре, как обяснявате всички тези неща на вашите ученици? Като съм честна. Как ги възприемат?
те се очудват. Но после почваме заедно да се учим. Например, за, когато дадох тема за есе, кои неща са безплатни, нали, винаги те казват любовта, здравето. Така е, но един ученик каза интуицията. Те също ме учат, нали, интуицията е нещо. Да. Имаш го, но ти можеш да го развиваш, ако оставаш в тишина със себе си. Всеки ден. Поне преди да легнеш, нали, да не е последното, което правиш, да гледаш телефона, да излезеш и да видиш има ли звезди на небето, няма ли, има ли облаци. Човек да благодари, че ги има. Да. Че ги виждаме. Да, че ги вижда. Или първото, което когато станем, нали, и младите хора, нашето бъдеще, ми да стича да видят слънцето, да видят небето. Телефона ще го видят после. Да, но телефона вече се превърна в слънцето за някои хора. Но това не е истина. Това е измамно. Точно това е, че нас ни залива ни много измамна информация и ние трябва да избираме, нали? Затова ни учат, нали, нашите изпитите. Също ни казват, че не е добро нашето образование, но повярвайте ми, изпита, който правя децата в седми клас, не ВО-то, преразка, всичките, е много сложен. В деца, които идват от Испания и са учили там, нали, има такива, имам познати, много им е трудно. Не могат. Да. И казвам, ама това е ненужна информация. Но това развива мисленето. Да правиш преразка с толкова резюме, нали, на тези години, това е трудно. И то няколко страници, това не е лесно. А знаете ли какво прочетох наскоро, че в Австралия? Да. Забраняват на деца до 16 години да влизат в социалните мрежи. И ако социална мрежа ги приеме, глобата е 30 милиона евро. Значи започна обратния процес. Да. Да. И това означава, че може да се върнат към книгите. Защото единствено и само книгите, и ти го знаеш, могат да ни научат на творчество, нали, сега казват креативност, нали. Да. Тоест, не да стигнеш от точка А до точка Б, това е логиката, а да измислиш решение, да превърнеш загубата в победа. Само който е чел много книги, може да го направи това нещо. Най-скъпата стока е времето, с това започнахме. Да. Така че искам да ви благодаря. Морето ми каза. Провокирали сме, предполагам, интереса на нашите зрители. И да ви пожелая успех. Обаждайте се. Много благодаря. Обичам ви. Благодаря ви и аз.